Сега надявам се, знаем поне малко за променливите и както говорихме в миналото видео, една променлива може да бъде всеки символ, въпреки че обикновено използваме букви, защото сме свикнали с тях. Но може да е всяко от хикс до y или z А, b И често се случва да ползваме гръцки букви като тита, но наистина може да използваш който и да е символ, в който да заложиш някакви стойности. Но най-често в алгебрата използваме хикс. Променливата хикс, въпреки че използваме и другите нерядко. Но тъй като хикс се използва толкова често, имаме и малък проблем. А проблемът е, че хикс прилича много на знака за умножение. В аритметиката, ако искам да напиша 2 по 3, аз пиша 2 по 3. Но сега с променливите, ако искам да напиша 2 по 3, и използвам хикс за умножение, ще стане 2 по хикс. И знакът за умножение и хиксът изглеждат много близки. Ако не внимавам с кръснописа си, мога да се объркам. Това 2 по хикс по хикс ли е или 2 по по нещо си? Какво се случва? И понеже това е много объркващо и може да се разбере погрешно, избягваме да използваме символа за умножение хикс, когато сме в алгебрата. Вместо това имаме няколко варианта, за да изразим умножение. Вместо да напишем 2 хикс ние можем да напишем 2 точка 2 точка И тази точка не е точката от граматиката, с която сме свикнали. Точката за умножение я пише малко по-нагоре, за да не се объркаме. Тогава 2.x буквално означава 2 по x. Например, ако някой попита колко е 2.x, когато x е 3, то това ще е същото като 2 умножено по 3, ако x е 3. Друг начин да го напишем е да напишем 2 и да сложим x в скоби до нея. 2, скоба x. Това също се разбира като 2 по x. Ако в този случай хикс е 7, то ще имаме 2 по 7 или 14. И най-традиционният начин е просто да напишем хикс точно след двойката. 2 хикс, което понякога ще се чете като 2 хикс. Но то реално означава 2 пъти хикс или 2 по хикс. И може би ще попиташ, но защо не използвахме това и до сега? Ами щеше да бъде много объркващо, ако го използвахме тук. Ако бяхме написали 2, 3 вместо 2 хикс 3, тогава щеше да изглежда като 23. Не прилича на 2 по 3. Но тъй като тук използваме буква, е ясно, че това не е 20 и нещо, а е 2 по променливата х. Така че тези три варианта означават едно и също нещо умножение. И така с това означаване, нека решим няколко примерни задачи. Това, надявам се, ще те подготви за следващите упражнения, където ще имаш много възможности да се упражняваш. Нека, например, те попитам колко е 10 минус 3. Y, когато Y е равно на 2. Ами, всеки път, когато имаме Y, заместваме с 2. И то ще е същото като 10 минус 3 по 2. И тук трябва да направим умножението първо, защото то е с приоритет при реда на действия. Така че 2 по 3 е 6, 10 минус 6 е 4. Да решим още една задача. Да кажем, че имаме имаме 7 хикс, 7 хикс минус 4. Ще го направя в същия зелен цвят и искаме да решим това за хикс равно на 3. Така, вместо х слагаме 3. Това е същото като 7 по 3. Ще го напиша като 7 скоба 3 минус 4. И отново, умножението е първо според реда на действията спрямо събирането и изваждането. Така че искаме да извършим умножението най-напред. 7 по 3 е 21, 21 минус 4 е 17. Надявам се, че това ти даде малко повече яснота и наистина те съветвам да видиш и следващите упражнения, където ще натрупаш опит.